Хора, това съм аз, Бони Бон. Днес ще играя с Little Bunny. Ще построим една къща от Minecraft от Гарет. Такъв Гарет да ми ти поръчам. Шалявам. Това беше корема. Да. Не знам, може да го излежа. И хора, ще играем с Little Bunny. Ще строим една къща. Аз ще правя тавана, тя ще прави земята. Пода, да. Земята. Little Bunny? Да. Не, ти имаш ли? Нет ли? Да, аз имам. Аз имам и към телевизора. Ко? Да, като са на таблета излиза за телевизора. Окей, хора, продължавам след това. Ето, Little Bunny. Ето това е скина на Little Bunny. Здравей, Little Bunny. Погледни бе. Сама си го направи. Думам съм потна. Така. Аз ли? Не ти. Говоря сама. Чакай ги плещим. Може да ми кажеш как ги плещим? Окей, хора, топло ми е. Имаш си език. Изобщо записвам ли? Май не. Да, записвам. Окей. Направих килим. Точка я. Аз съм махна. Не, стига. Аз. Гелем. Човек. Какъв килим е? От трева. Да. Не знаеш тук в Алекото има такъв. Да, седи. Малко вероятно да се слева вкъщи. Не случва се, виждала съм. Как завеждам миналата къща? Да, я взлизах. Хора, много гадно. Взлизах къщата. И сега това им помагам да направим много. Между другото, как се казва проектите? Аз не знам. Къщата от Майнкрафт наръчник. Искаш ли? Защото тя наистина от Майнкрафт наръчник. Абе, махни се, бе! Не увеличавам, бе! Бабо, стига! Ta-da-dum. Ta-da-dum. Get away from me. Не знам. Little Bunny е малко гълничко. Не, бе. Наричай я Little Bunny, пък няма наричай Бони Бон. Окей. Правильно. Хубаво, няма се обаждам, айди. Чак телефона ми лагна от тебе. Ето, виж. Ето. Виж какво става. Виж.
Оле, музику направо, Марио. Не се казвам Мария. Подобно ми е името. Чакай, защо ти правя това? Прави се по-привеки. Само, че нещо махни се от тебе! Махни се от мен! Аз съм махнах. Купеше това. Ама гъ. Бла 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 бла. Стига бе! Бабо, стига бе! Имаш проблеми с нервите. Мъкни тогава вече. Не можеш. Аха. Виждам. Увеличи се светлината, мани. Чакай, дай за малко. Сега ще оправя. Така. Стелик. Оле, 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 И оле. ти за касети. Не се. Не бе, нали тук. Ти пъти ко се хилиш там. За какво се смея? Сетих се за една песен, дето... На тебе ти е до 100. Дето нали помниш да пълня с тях гащи на морето. А, да. Дето е така си върта добре. Хайди по-бързо, по-бързо. Оле, оле, оле. Какво? Омага. Оле, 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 време за колене. Вау. Колеле. Колеле, аз ти за колене. Да. Абе, Направих дупка към кристалното измерение. вау. Братче, she's crazy. Коса! Аз казах коса! Ох, чакай, не мога. Защо гледам тавана? Гледаш пода. Виж. Гледаш пода. Човече. Аз свърших там. Махни са. Не ми са в лицето. Ясно? Ай, че почнах и аз да чупя пода. Тъй. Ти си свърши ли? Сега за кого си му тежи помичите? Ох, ти прави дупки, аз ще такова. Хайде по-бързо. Ама хубави дупки са. Ти първо ги правиш на судоку. Ето се вика. Хубав лав. А така да може да се пълни. Ей, по-бавно! Чакай малко. Ей, защо чупя с трева? Пък? Аз чупя трева с трева. Какъвто блок станал. Хайде по-бързо. Чакай, какво време е клипа? 9 минути, 9 секунди, 10 и 11. Имам много малко време. Дано е достатъчно да готовим. Ако нещо направим втори епизод. Много. Къщата от Майнкрафт наръчника. За малко да ще проверим. Малко. Ей, Кой там? кой изгаси светлината? Аз. Да имаше трева. Омага, братче, виж толча. Омага, виж какъв проблем. Ами аз къде си? Ама на мен ще нещо.
Окей, това е странно. Ето така. Мисля, че свършихме с пола, нали? Да ми... Готово. Да гледаме. Да. Сега да излезем вънка и да решим къде ще въртите. Добре. После ще направим втори етаж. Изляза. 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 Ела тук, чакай малко. Ела да не тага ми. Добре. Тук ще бъда. Задара. Или тук да отгледаме. Сега. Намерим къде да бъде. О, мага. Сега Ашко ще взема един диамантен меч, защото почвам да слагам прекалено много блок. Мечка в моят. Чакай малко, ела при мене. Да. За теб съм. Виждаш ли това? Кое? Да. Ендърмен. Слендърмен. Е там. Кое? Да, ти го виждаш. Вау. Това е крипър. Брати. Не, те слендърмен. Помогни ми да го убия, убий го. Виж какво имам. Вау. Това е бронята. Аз се сложа. Завиждай. Прилича на Слендърмен. Като да убиеш? Крипър. Стоп, това е Слендърмен, не Крипър. Къде си? Не, изхвърлях гащите. Аз под гащите обяснявам. Какво ще кажа за новото ми аз? Боля? О, виж. Вау. Охо. Може ли да го пазиш? Но трудно. Абе, Чакай. Ще изляза малко да видя нещо. Добре, как се спира клипа? не се спира. То само ли ще се махне? Хайде, аз мисля да го спираме. Такова си го отгоре. И хора, мисля това да е за клипа. Аз бях Бони Бон. И Little Bunny. И чао!